there's still work to be done, but I think you'll see what this will become. But this will be opening in November, and it'll be opening in November and be completed. It's been a real labor of love for everyone involved. Добре, дай да видим нататък. Не знам на Петрич поди ли на разкопката. И там е бум, бум. Археологите. 60 000 души минаха за няколко месеца от над 100 държави. So here we have many birds. There are more than 100 unique species of birds. Археологически, православни, храмови. Много история. Всичките мозайки, долу ще ходя по тия стъклени мостове, за да се видят по-близо. Да. Има навсякъде, просто в момента е покрито по средата заради техниката, която... Аз ти ли пречу? Не, обърнато на обратно, хората, които са строили базилики, са го ползвали за настилка за улица. То беше обратно. Това беше похлупено. Когато дигахме настилката за да изравняваме, видяхме археолозите открита надпис. Това е надпис, който е като благодарност към императора, че ги е избавил от готското нашествие, което е било тук, за владели се тук от готвата. И това са оцелени 40 човека. Квете, на къде вървиме само да върви някой пред нас? Не попущава. Така че ние почваме първо подлета, след това се почваме горе, направихме площадка. Беше подна
Ще ги свържим двата обекта, да? Купихме два частни имота, общината купи два частни имота. Браво, бе, набора, как си? Но сега извадихме отвънка, да мога да виждат. Ето тук, където ходим всичко ще с кафенета, ще мога да гледат археологията. Ето тук поставяме кафенета. Периметъра по-голям. Да, да, да. И ще минем така и оттам да, на колите, нали? Тук работим още долу във връзката между... Чакай да отцално обясняваме. Да. Тук работим във връзката между двете обекта. Тук ще има стълби. Директно на площадата стълби, като е пълната стълби. Правилно разбира. Йо, здраве, брат! Е, това окупихме сега и него последно, пак беше част. Може бяха рестирали тук на центъра, беше на площада. Това е една година, се разбрахме. Харесва ли ви това, което виждате в момента? Града ми скоро беше разкопан, вече нещата изглеждат по друг начин. Харесва ли ти? I think it's remarkable. I first is забележително. I first came to Plovdiv in 1996. За първи път дойдох в Пловдив през 1996 година. But just in the 8-10 years recently. It's remarkable what's changed. And you're being congratulated. В последните 10 години е наистина забележителна промяната. It's an international city that should be attracting many tourists. Град, който привлича и би трябвало да привлича още повече туристи. Да, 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 да. Какво? Айде бе, Трифон. Е там на фона на разкопките. Да, тук сме си добре. Тук сме си добре. Айде бе, Трифон. Чакай се. Играй си детето там и слава. Ето го. Ето го. Благодаря много. Ала тук изкака си на си да се скрием. Живи и здрави, бъдете! Извинете, може ли малко да се дръпнем? Готово, да вървим. Е на тая какичка, леличка, дай цвете. И какво искаш да направиш? Няма да се снимаме, само да му кажем добре дошъл. Какво правим? Вие?
Бачкаме. За празник да бачкаме, да не? Бачкаме. Дай да вървим една там. Трябва да една секунда, че от 9 минута си беше на секундичка. Айде, готови сме. Айде, Нанси, че трябва да открием и панаир днес. Но базиликата много, много са. И това с Войводино, нали среда ще го видиш? На Маноле, аз това Войводино, къде ми влезла? През Войводино и Маноле, те са 3 км. Не, 6. Ти видиш, сигурно? Това, което е било там е както на Алеша паметника, така е било на някой много голям. Дали е бил император, дали е бил, не го знаем. Но по времето на Сюлейман са искали да са го разкопали, ама толкова големи дупки. Утре намираме как с магарета, с катъри са изложили пръста. Но... I look forward to seeing it. Wednesday, yeah, I've seen the names from the I've read about it. You tend to come to the next week. Failure, what volume of fear? Според археолозите, това е най-високата в Европа подобна кула. Малкото. От това време. Майк, внимавайте. Майк, си прекат. Да. Но ще искам да видиш и на пет. На руки. Дали те си имат такива сайтове археологи, тъй като намират подобни неща си и качват. Направо на полицията. Това там е пуса. А това било ли е нещо тогава или е сигурно? Говорихме старото ви, но... Половин час имаш. Да, ми парите те си ги правили. Къде е Нанси? Хей, Нанси. Нанси? Да. Томи, да видя, че не си евроазиатец, къде те топят от посолството. Колко неща сме направили. Както си говорихме преди малко, е подозрително да се обясняваш. А? Подозрително да се обясняваш. Така. Не, трябва да се определи. А, харесва ли си? Това е
Това сега на пловдивски художници? Сега изложбата на пловдивски художници. Да. Решихме да открием след, че ще бъде на пловдивски майстори. Нормално. Но графика е поне до февруари месец, е поне графика. Има немска изложба, испанска изложба. Значи могат да се закачат и големи картини. Е, там върви една лента. А, откриването? Днеска откриването. Беше преди 10 дена, ама. Много минаме и днеска, че сме откриването. Има всичко с темата, заседайна възможността, климатизация. Може да приема най-високите форби. И като тръгнеш от тук, стигаш до базиликата. А там тази лента, където виждате, може да закачаме такива големи плодове на 6 км. Всяко случай няма нещо. Може да работя двете зали по-отделно, заедно. А долу цялата, подземето цялата е само с кабинети за майсторите, за да си дадат рамки. Работилни. Идеално осветление. Гениално осветление. Най-доброто осветление. Месирка е последна. Съборихме старата сграда и прехнешно. Добрете впечатление от тази обиколка, която направихте. Базиликата, площада, галерията. Първо искам да благодаря на Нанси. I'd like to first thank Nancy. Еми, застанете, ние можем да минем така малко. Той ще каже да гледа към камерите. Не. Мини отпред и отзад, така да спокойно. Да не стане зад гърба. Нямаше му как. Колеги, моля ви се, дайте направим един периметр. Директор на фондацията, къде е? Мърни малко назад. Спокойно. Председателя на борда. Заповядай. Така, първо да благодаря на Фондация Америка за България, защото нали, нашите политически опоненти много обичат да казват, че сме дали милиарди за самолети, за F-16, но в същото време пък дружбата ни с Съединените щати не върви само по линията на базите в България, военните битви, имаме съвместни българо-американски учения и всичко, което свързва отбранителната мощ на държавата. За радост с тях правиме неща, и които най-много на мене ми харесват. И това е археологията, това е историята, това е културата. Милиони наляха и Америка за България, и държавата, и общината в различни обекти. А и това, че от водещи американски медии има гости тук, за да могат да го предоставят на по-голям кръг от читатели и зрители, ако щете. Защото Пловдив с не само като европейска столица на културата, но е един от много малкото в света живи градове, легнал върху такава история, археология. И тя е стояла под земята. Сега хората ще имат все повече и повече възможности да я виждат. Бизнесът да е много по-доволен, защото това са стотици хиляди туристи, които при тази реклама, която правиме. Понеже някой може да каже, че е заради изборите. Не, това беше планирано отдавна, и понеже сега с всички посланици ще бъдат 3-4 дена в Пловдив, на базиликата, където на Левски думите ще бъдат изписани. Но ние, за съжаление, тогава сме в Корея, и затова днес дойдохме, за да го видим заедно целият борд на директори. Не на последно място. Обещаха ми, в сряда ще посетят и кулата на Маноле,
Mm-hmm. Това е също в Европа един уникален обект, който в момента се работи. Можете и вие нещо да предложите и за там. Разкопките в Петрица на Царския град, където са били Филип Македонски, са живели Александър Македонски. Уникален. Нанси ще отиде да го види. Търговище Мисиони. Най-стария град, който казва, че е бил по-голям дори Търново тогава, между морето и столицата е разположен търговски. Солниците в Провадия. Там са живели най-богатите хора в Европа тогава. За Перперикон да не говорим, това е каменен град на 8000 години, уникален. Така че България да стане една действително, така както и Италия и Гърция си вадат и пари, не малко, от този вид дейност. И тук ще използваме всичките контакти на Америка за България, да промотираме, да разказваме, да привлечеме повече гости, което също е добре и за хотелите, и за ресторантите, и въобще за тези пък музеи, където ще могат да си продават билетчетата и си получават приходи, защото като начало базиликата, която видяхте преди малко, ще ни струва към 300 000 лева на година издръжка за 20 работни места. Надявам се това да бъде в началото, след това от хилядите туристи, които ще дойдат, от билетчета, от всичко, което получават, да може да само издържат. Това е целта. Така че, мисля, че в заключение направихме и исках да ви покажа и това, което с общината сме направили, галерията, за всички творци, художници, скулптури на Пловдив е един прекрасен дом. It is. Well, thank you for your kind comments. We are so happy that we can bring to life part of Bulgaria's ancient history. Because ultimately, if tourists come, the private sector will prosper. Ма то не е само тук. Ние и много в Созопол, да може да ги изброиме всички градове, където се разкриват. Аз просто извинявам, ако пропусна някого, защото сега докато се кача в колата, знаеш колко археолози ще ми се обадат. Защото на всяка магистрала, където правим, включително сега и на Хемос излизат по 8000 години, тракийски селища. И всичко това го вадиме, съхраняваме и пращаме в музеите. И в Благоевград, и в Търговище, и в Шумен. Просто ние сме много древен народ с огромна история, хилядолетна. И колкото повече се умееме, бих цитирал и Усура фон дер Лайен, когато беше преди 15 дни тук в катакомбите на София, на църквата Света София, където вие сте виждали римските катакомби с православния храм. Уникално нещо. Казах, Бойко, ние не ви познаваме. В Америка, ако питаш, ще кажат, стреляли по папата. При положение, че изобщо даже три пъти идват папи в България и всичко си е възможно най-добре, но за съжаление не ни познават от най-добрата ни светлина. Well, we would like the world to get to know Bulgaria. Ние искаме света да научи повече за България. In a positive way. И то в положителна светлина. Yes, absolutely. Well, thank you. Благодаря. Ей, и аз благодаря. Хвата да ви видя за малко. Заповядайте. Добър ден. Как ти е? Дай го види, Тюре. Става ли си горе? Жив и здрав. Че специално е дошло. Дай го. Ние сме видите нашата футбола, нашата жена да го говоря. За да изгърди вас. Айде, Миро. Става. Ела, Жорка. Ела, Жорка. Ела, Жорка.